Не, хора, това е третата част. Просто съжалявам, че ви измъчвам. Просто забравям откъде се спира. Добре, сега идвам. Сигма бой, Сигма бой, Сигма бой. Окей, Сигма. Добре, слагаме ги тук пред thank you нещата. И не знам дали има още. Със сигурност има още. И да, наистина има още много. И следващите са такива да правя гребнички. Такива, не знам как се казваха. Чакайте, тук е колата. И тук. Честно казано, така ви ги показвам. Кукички. Това също ми е от Тему и това. И честно казано, много са хубави те за плетене. Да, аз ще ги отворим същото. Чакайте малко. Окей, сложих го. Те ги сложих в това. Сега мама се почива и ти си почива. Съжалявам, че спрях. Да, това. Ох, майко. Това. Слагаме ги тук. Там. Тему, много сте готини, само че не разочаровахте се. За малко сложим и тези стари неща. Ето тук в тази кутия. Ако не станат разделени, ще слагаме букуците и следващото нещо напипвам. Лечета! Любимото ми. Да. Слагам. Да, точно сега те му ми пишат. Така вие не го виждате. Но те му ми пишат, благодаря ви телефон. Да, пишат ми, че на моята сума е потвърдена. Че са ми купили. Да. Изсипваме лечетата. Вижте какво се случи. Добре. Изсипваме ги. Така. Чакайте, че тук. Ще ги слагам по 4 в разделение. Тук ми стане една. Просто вижте, почти цялата кутия е запълнена. Да, не ми остана нито една и всички са следваща. Ето вие цялата кутията. Фокусирай. Така. Отива при букуците. И следващото нещо просто написвам нещо и... Вижте, това са тези октоподите. Доста са кюти, са шаренки, всякакви. Да, слагаме ги. Чакайте, че съм много увеличила. Сори, така ще ви скам и слагаме. Слагаме. Айде те па не искат да се мушнат. Да, много малка кутия, но много приятна. Много ми е приятно така. Даже някой ще си взема от Funny Shop, всеки шоп, който има такива веселчици. Ще взема една кутийка, една така да ми е комфортно, ако не ми стигна, защото много веселки явно. За тази кутия съм си поръчала. Да, те кисета не знам какво ще ги правя, но явно ще ги фърлям. Или за нещо си ги слагам. Не знам. Ето така, станаха ми двечки, но там ще сложим нещо, да не е празно. И почваме изимаме макарончетата. Ауче! Макарони! Майко, маче някой ви стрес нас. Съжалявам наистина много, ако някой ви стрескам или родителите ви стрескам, който ме гледа. Да, във всеко видео казвам, че никой не ме гледа, но някои приятели ме гледат. И да, отново всичко ми е шарено, освен лечетата. Давам всякакви... Да, явно няма да ми стигнат, така че ще си поръчам някоя кутия от Funny Shop или от, не знам, от кой. Може от всеки шоп, не се разочаровайте. Добре, аз просто ги изваждам. И при октоподите, двете октоподчета слагам и двете макарончета. Защото просто няма къде да ги сложа. И не искам да запълвам още. Ето ги смесените, които стават една. Аз ще ми изям тенка стикърчета. Да, те са много готини. Сега ще ги отворя и ще се върна. Оле, отворя ги. Ето ги. Как изглеждат. Много са красиви. Ето тук започва.
И ще ги използвам, като слагам тея. Да, следващото... Мале, има още 2, 3 неща. 4 сигурно, не знам. И следващото нещо е бъбълтита. Те са много. Така че със сигурност от някой шоп. Не знам, може и фъни шоп. Ще си взема още една кутия, защото виждам, че не ми стига. Със сигурност ще има 3-та и 4-та част с кутиите. Мале... Просто една кутия не ми стига, съжалявам. Но някой... Има 4-5 неща. Още... Даже 3, не знам. Има доста бъбълтита, където... Просто не знам къде да ги слагам и ги слагам ето тук. Да, с последното. Но спокойно, приятели, няма да слушате тук видеото. Да, както виждате, само ви казвам, че ще си взема нова кутия, но когато си взема, ще преместваме всички високи, къде съм ги сложила някъде или при смесените, ще ги преместим в новата ми кутия. Спокойно, не е свършило видеото. Слагаме едно розово бъбълти при смесените високи. Да, имам още неща. И тръгваме и изваждаме. Вижте, извадих такова тиксо, където се правят с него някакви балони. Всеки ми казва, че е ужасно и не става за нищо. Но сега ще видим. После ще го пробваме. Да. И последното, като гледам нещо е... Майко, това са ми любимите. Всички са ми любими, не ще ви покажа. Ей такива. Просто са уникални. Ей такива. Такова рапанчето има. И да, виждате ги. Вижте колко са бляскави. И дори не се побират в едно такова. И дори такова. И сега дойде ред малко да ги извадя. Те са само сини и са на брой 1, 2, 3, 4, 5, 6 броя. Има ли нещо друго? За съжаление, кутията няма нищо. И така, че и такова ме. Добре, сега слагаме всички ненужни. Това не ми е нужно. Това. Добре, приятели, това е много готино. Че ми дойде поръчката толкова бързо. И между другото, те неща ще ги слагам за подаръци. Къде имам лапички? И да. Това ми трябва. Това не ми. Ох, майко мила! Имам още thank you. Такива. Слагаме ги тук. И ще се върна. Просто съм сложила всичките. Добре, готово и в тези пликчета. Това ще го такова. Ще ви слагам мини поръчки. И сега нека да започваме да видим тези, които не се побират. Ще ги сложим ето тук. И да, връщам се, като сложа тези и други. И може в тези пликчета да ги сложа. Или да. Добре, връщам се след малко. Добре, сега прибрах половината бъбълчета и ми останаха тези високи и двама затворих. Тук малко се е подуло, не знам дали виждате. Не се вижда чак, но на такова наистина се вижда и заради тези лапки. Прибираме и тези и се връщам. Да бе, да. Окей. Сега нещо направихме, чакайте да се включа камерата. Не ми се включва. Чакайте да включа. Би трябвало да се включва тъпата камера, аз си сложих да се включва. Нищо. А каква камера? Фенерчето. Дай да пробваме пак.